Здравейте, Христос Възкресе! Гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е Костадин Паскалев, бивш вицепремиер и министър на регионалното развитие, член на БСП. Здравейте! Здравейте! Най-важният въпрос извън всички други трусове и коалиционни проблеми са практическите въпроси, които вълнуват хората. Един от тях е сагата с пътищата. Колко е платено, колко не е платено, морално ли е да се плати, неморално ли е да се плати, добри ли са инхаус процедурите или не са добри. Как гледате на този спор, в който беше въвлечен и парламент? Аз бих казал така. Първо, очевидно, трябва да разделим въпроса на няколко части. Първо, трябва да започнем с това, което обсъждаше парламента преди седмица. Това е един казус, който е свързан с така наречените ТРП-та, или това са текущите ремонти и поддържането на републиканската пътна мрежа от фирмите, които имат сключени договори за това. Тези договори са на база на проведени поръчки през 2019 и 2020 година. Така. Реално погледнато, това са 34 договора в цялата страна и фирмите са длъжни да осъществяват превантивното поддържане, текущото, зимното поддържане и ремонтното обслужване при аварийни ситуации. Това са, както казах, 34 договора. По тези договори те са подписани с прогнозна стойност за 711 милиона лева. Като искам да направя следното уточнение, те имат продължителност, която е по-дълга от една година. Обикновено са между 3 и 5 години. В случая мисля, че са 3 годишни договори. Онова, което се случи обаче, е фактически в момента възложените дейности по тези договори са за 3 милиарда и 300 милиона лева. Тоест, как стана това? Тоест, кога и ние как? Имаме подписани договори за 711 милиона, а възложени дейности за 3 милиарда и 300 милиона лева. Веднага правя следното уточнение. Първо, това е нарушение на закона за обществените поръчки, защото по всеки един от договорите би могло стойността да се увеличи, но както коментира този въпрос ЗОП, закона за обществените поръчки би могло да се увеличи с 50% тази стойност. Тоест, общата стойност на всички възлагания за целия период на договорите би могло да стигне до около 1 милиард лева при законно проведени и подписани договори. От тук нататък се стига до това, че практически правителството на Борисов, последното правителство на Борисов, чрез Агенция пътна инфраструктура е възложила дейности за 3 милиарда и 300 милиона лева. Това е нарушение на финансовата дисциплина или безстопанственост или престъпление. Какво от трите би следвало да коментират оторизираните органи? За мен тези органи са Сметната палата, от една страна, Държавен финансов контрол и прокуратурата. Никой друг не би могъл да каже точно за какво става дума. Но според мен това е престъпление от гледна точка на финансовата дисциплина на държавата. Това би могло да срути една държава, ако се подхожда така във всеки сектор. Ще продължа малко по-натам. Да, продължете, защото сагата не свършва там. Да, тя не свършва там. Да, не свършва изобщо. Има друг проблем, който накара, според мен, народните представители да гледат тази тема в Народното събрание. И това беше провокирано, разбира се, от министъра на регионалното развитие. Да, от Караджов беше провокирано. Той не посмя да сложи подпис. Да. Каква е темата? Реално погледнато, осъществените дейности по първия тип от договорите, а това са договорите за поддръжка, разходите, които се твърди, че са сертифицирани, са за 1 милиард 41 милиона лева. Така. Твърди се извършени дейности. Отделно от това, има извършени разходи за около 135 милиона, които са за три други типа договори. Те са за ограничителни съоръжения. Мантинели и други подобни ограничителни съоръжения, за маркировка, както и за пътни знаци. Какво направи министъра на регионалното развитие и благоустройство? Той предложи парламента да се вземе с тази тема, защото той е притиснат от следното обстоятелство. Служебният премиер, господин Стефан Янев, възложи на комисия със своя заповед да прегледа тези договори. В тези договори тази комисия установява нередности. Установявайки, между другото, много интересен следния факт.
заповедта, издадена за тая комисия на 20 септември 2021 година, на 10 октомври, т.е. на 1 октомври, вече има заключение. Т.е. много стегнато и организирано комисията си е свършила работа. Рядко за българска комисия е това. Абсолютно рядко. Това е просто скоро. В рамките на 10 дни тази комисия е предложила решение на темите. Какво е предложението? Да бъдат прекратени тези договори, като една част от договорите се прекратат към дата 29 април, а другите договори се прекратат към дата 30 юни. Като през това време Агенция Пътна инфраструктура проведе обществени поръчки по ЗОП, отстрани недостатъците в договорите и подпише адекватни договори, с които да продължи да се изпълнява поддържането на републиканската пътна мрежа. Това обаче не се случва. В следния смисъл все още няма избрани изпълнители за осъществяване на тази дейност. И министър Караджов има следния казус. От една страна, той трябва да плаща за възложени дейности не по негова отговорност. Но вече извършени. Така. Тук въпросът е малко дискутируем от гледна точка на извършването. И второ, трябва да осъществява дейност по вече договори, които са приключили. Тоест, той не би могъл да осъществи поддържането на първокласната републиканската пътна мрежа. Тя е първокласна, второкласна и третокласна и магистрали. Реално погледнато, при тази ситуация се стига до факта, че този въпрос разглежда парламент. Има много интересен факт, който бих искал да го споделя с вас. Предложени са два проекта за решение. И двата проекта за решение съвпадат в думичките си в точка 3 и 4, които за другия проект за решение са първа и втора, но в този на Продължаваме промяната има още две точки. Първа, втора, трета и четвърта. Отделно от това, мотивите към двете предложения съвпадат дума по дума. Много силно се надявам, че тези мотиви не са писани от пътно-строителните фирми, а са писани от Министерство на регионалното развитие или Изпълнителна агенция Пътища. Защо имам такова подозрение? Защото когато веднъж е констатирано, че има нередности в договорите, то разбира се е констатирано от изпълнителната власт, би следвало авторизираните органи, Сметната палата, Държавен финансов контрол и прокуратурата да проверят дали са започнали дали са според вас. Не мога дайте едно подозрение. Започнали ли са тези три авторизирани органа да проверяват тези договори? Наскоро слушах председателя на Сметната палата, който коментира тези договори. Което означава, че те са осъществили проверка, но доколкото разбрах, парламента не е получил доклада от тази проверка. Надявам се, че ще я получи, защото в коментарите, които са правени в Народното събрание, стана ясно, че Народното представителство е изискало от Сметната палата да предостави този доклад пред него. Какъв е проблем? Ще го кажа съвсем директно. Агенция Пътища разполага с 247 милиона за изплащане на така наречените ТРП-та. Първо. Второ. Плащането на 50% от средствата съгласно решението на парламента означава Агенция Пътища да разполага с поне 510 милиона. Очевидно не разполага. Това е 50%. И трето, следващите 50% да бъдат одобрени отново от Народното събрание, което щяло чрез Междуведомствена комисия, всъщност назначена със заповед на министъра на регионалното развитие и благоустройството и министъра на финансите от 7 февруари настоящата година, дали останалите разходи са адекватни, които претендират пътно-строителните фирми. Какво искам да ви кажа? Къде е заровено кучето, господин Паскарев? Кучето е заровено там, че има извършено едно престъпление от последното правителство на Бойко Борисов. Възлагане по закона за обществените поръчки, допълнително възлагане на дейности над допустимите по закона за обществените поръчки, ангажиране на следващи правителства с изплащане на дейности, които не са платени от предишното правителство. Добре, тоест, ако беше Борисов на власт, той щеше да си изплаща. Тези защо не искат да изплащат? Вижте, може би проблема е тук, че Борисов е смятал, че ще векува като премиер на държавата и също така, че пътно-строителните фирми ще бъдат единствено и само те, които ще строят пътища в България. Тези, които имат подписани договори. Това имам предвид. В противен случай на някого, на когото не са му платили 1 милиард лева, би следвало да отиде в съда и да си получи парите. Аз твърда, че по тези договори... строители, вие казвате, ако имат някакви претенции, отиват в съда, а не протестират. Така ли? Естествено. Вижте, това не е синдикален протест. Ще го кажа съвсем директно.
Ако работниците смятат, че техните работодатели не са им платили заплатите, не са им очевидно. Отиват и протестират пред сградата, в която се помещава администрацията. И администрацията казва, правителството не ни е платило, господин Паскалев. Да, казва, разбира се, но основните пътностроителни собственици на пътностроителни фирми станаха организатори на този протест, който беше реализиран вече на два пъти. Те редовно си протестират. Помните, бяха веднъж на Цариградско шосе, бяха застанали. Си спомням... Те са си протестърски фирми. Не, не са протестърски фирми. Искам да ви кажа, че те са доста объркани с властта. Поради следната причина. Поне двама от тях са бивши шефове на Изпълнителна агенция Пътища. Единия е с адрес във Варна, другия е с адрес в София, единия е собственик на няколко пътностроителни фирми, другия в момента е шеф на браншова камера Пътища. Вижте, това също е проблем. Отделно от това, един от съподвижниците му, тези, които участваха в съответните протести, беше директор на дирекция Пътища. Извинявайте, некоректно е. Аз твърда, че това са добри специалисти. В никакъв случай не подценявам техния професионализъм. Но тук става въпрос за нещо друго. Според мен Бойко Борисов е осъществявал възлагане по закона за обществените поръчки извън рамките на закона, извън морала, който изисква този закон, и респективно тези фирми са обвързани с него чрез някакви други вземания и давания, които реално погледнато не са отразени в договорите. Затова е цялата история. Ще продължа да кажа още нещо само. Тук не съм коментирал в момента въобще темата с инхаус поръчките. Инхаус поръчките са осъществени от с благословията, естествено, на премиера, на министъра на регионалното развитие и благоустройството, на Изпълнителна агенция Пътища и осъществени от Автомагистрали ЕАД. Автомагистрали са онези, които осъществиха след това превъзлагането на строителна дейност под формата на договори за наем на техника и персонал. Нещо, което е абсурдно. И тук смятам, че вече не става дума за активност на Сметна палата и ДФК, Държавен финансов контрол. Тук би следвало прокуратурата да се намеси. И то тежко. В противен случай, аз съм готов да го кажа днес, че ако няма конкретните специализирани действия на съответните институции в България, има престъпен сговор срещу държавата. Между кого и кого? И това се нарича завладяна държава. Това, заради което хората излязоха и протестираха през 2020 година. Практически, последното правителство на Бойко Борисов, реално погледнато част от съдебната власт и фактически частния бизнес бяха в престъпен сговор. В противен случай, ние би следвало да изчистим този въпрос и от тук нататък той да не се допуска. Ако това продължи, аз смятам, че държавата ни винаги ще бъде бедна. Защото онова, което би следвало да се преразпредели като благо за гражданите, или като ниво на жизненото равнище, или качество на живота, винаги ще бъде ниско. Сегашната власт има ли полезен ход, който да не е част от някакъв престъпен сговор, от някакво престъпление, от някакво погазване на закона? Така че хем да не е смешно да се моли министъра да не смее да си сложи подписи и да иска това да го направи парламента, хем да е законно и морално и хората да си получат пари. Ще ви отговоря съвсем конкретно. Лично според мен, това правителство от една страна е твърде безидейно, от друга страна е без характер, без лидерство и според мен много ще му бъде трудно да съществува в дълъг период от време. Защо го казвам? Ставаме свидетели на няколко факта, които според мен са потресаващи. Първо, пътищата. Тук трябваше премиера да каже на министъра на регионалното развитие: уважаеми господин министър, моля ви, подгответе си съответните справки, съответните анализи и вижте кои от тези средства, които се претендират от строителните фирми, категорично можем да кажем, че сме ги сертифицирали законосъобразно. Тоест, проверени са от надзорите по съответните обекти, от инвеститорския контрол, съответно от Изпълнителна агенция Пътища и би следвало да ги изплатим. И респективно онези от тях, които не са изпълнени. Аз твърда в момента, че част от инхаус договорите, подписани по тази поръчка, не се изпълняват. И би следвало, съответно, министъра на регионалното развитие, респективно чрез Изпълнителна агенция Пътища и Автомагистрали ЕАД, да прекрати такива договори. Това е изключително важен въпрос и колкото повече се отлага решаването на този въпрос, толкова по-зле за държавата.
А защо го правят? Страх от протести или има и друго? Вижте, аз много ми се иска да няма обвързаност между онези, които бяха обвързани с предишната власт и настоящата власт. Много се надявам, но почти не вярвам. Защо го казвам? След като се тръгва на плащане, без ясно да и категорично да е казано, че всичко е законосъобразно, това за мен означава подозрение в корупция. И сега? Разбира се. Ще си позволя да кажа още няколко неща. Вижте, може би ви прави впечатление, че върват скандали в това правителство, като един от скандалите, разбира се, беше как да се плати на пътностроителните фирми. Аз на няколко пъти съм казвал, че системата е много проста. Тя е описана в закона, осъществява се съответния ред и фактически се изплаща, не се изплаща, признават се или не се признават определени разходи. Оттам нататък, ако държавата е изключила с пътностроителните фирми законосъобразни договори, никой не може да коментира дали ще се изплаща 50 или 100%. Ако 100% сумите са дължими, те се изплащат в рамките на 100%. И работата на парламента беше... обаче. И работата на парламента беше не да коментира комисии, а просто да направи актуализация на държавния бюджет в частта на МРРБ, респективно изпълнителна агенция Пътища, за да осигури необходимия финансов. Ама нямаше ресурс. Кой да сложи подпис. Проблемът е, че никой не искаше да сложи подпис, а така избран, Когато си избран за министър, носиш отговорност. Както се казва, ако те е страх от мечки, не отиваш в гората. Но пък депутатите се съгласиха. Ами, вижте, да масовата безотговорност, практически в случая, заменя персоналната отговорност на един министър. Нещо, което според мен от морална гледна точка е недопустимо. Сега към финала на разговора сме и все пак казахте безидейно, без лидерство това правителство. Значи ли, че оценката ви не е добра за работата? Категорично оценката ми за дейността на това правителство не е добра и ще кажа защо. Първо, това е първият такъв конфликт. Ама вие сте във властта, вие сте член на БСП. Вижте, вие сте четвъртия крак на тази управленска коалиция. Нека да го кажем така, аз съм редови социалист. Колко съм във властта, това е друга тема. Партията аз имам критики. Партията ви е във властта. Корнелия Нинова каза, че ние трябва да сложим пределни цени. Аз бих казал, че тя не го е коментирала това в Национален съвет на БСП, иначе аз бих казал две неща. Първо, когато става въпрос за регулирани цени, това са цените на електроенергията, на горивата, на топлоенергията, на мобилните услуги, ако искате, на водата. Всичките тези цени са регулируеми. Има съответните регулаторни органи в държавата. Когато има такива органи, ти би могъл да намалиш съответните данъчни ставки, акциз или ДДС и да очакваш категорично намаление на крайните цени за потребителите, за население. И Асен Василев, вице-премиера, ще каже, стига, не сме се разбирали да променяме акцизи, ставки, той може да говори и каквото си иска, събира си багажа и си заминава откъдето е дошъл. Ако не иска да изпълни желанията на българските граждани. Второ, има цени, които са чисто пазарни. Т.е. те не подлежат на регулация. Когато не подлежат на регулация, тогава не се коментират пределни цени, а се коментират пределни надбавки. Вижте, наценките, които в момента имаме в част от търговските вериги в България, са над 100%. Извинявайте, ако един производител произвежда връзка лук за 20 стотинки, а в магазина го купувате за 1,20 лв, колко процента е наценката дявол да го вземе? И тогава не би следвало да се коментира пределна цена, а наценка. В нормалните европейски страни наценките са между 40 и 50%. Между другото, искам да кажа и следното. Не е вярно, че дизела и бензина в Европа са наевти. Нека да отидат да си зареждат горива, където намерят в Европа, за да видят, че когато отидат да плащат, има една отстъпка, която в крайна сметка прави цените в България по-високи от редица европейски страни. И така, към финала. Значи, смятате, че не се справят? Ами вижте, макар и партията как гледате на това, което се случва с войната в Украина. Първо, едно правителство би следвало чисто от хуманна гледна точка да каже: ние сме против всякаква война. Тя не може да реши нито един проблем в света. Но тя е факт. Човешкият живот... Путин я започна. Вижте, човешкият живот е ценност, която следва да се пази. Трето, защо никой до сега в Европа не е заговорил за посредничество за осъществяване на мирен договор
Единствено днес гледах пресконференцията на господин Гутиереш, председателя на ООН и министър Лавров, където единствения европейски политик, всъщност председателя на ООН, каза, че ние незабавно трябва да прекратим военните действия и да заговорим за мир. Какво правим ние? Ние говорим единствено и само за въоръжаване на една или друга страна. Това е абсурд. Не, не една или друга. На Украина. На Украина. И на жертвата. И това е абсурд. И на това жертва. Е абсурд. Вижте, престъпно е мисленето, което представя само едната страна в един конфликт. И ще ви кажа защо. Гледах една статистика американска, която сочи, че руснаците твърдяли, че в Донецк и Луганск имало 14 000 жертви, от които 250 деца. Не, не било вярно. Имало 7 000 жертви и само 135 деца. Господи Боже мили, едно убито дете, реално погледнато представлява престъпление срещу човечеството. Разбира се. Това искам да кажа. И според мен, в момент Европейския съюз се нуждае от лидери. Тези лидери трябва да способстват мирния това процес. Е. Нищо друго. Но тези лидери няма сега и правя връзка и правя връзка с следващия ми разговор, с който е с председателя на АОД Йохан Кючук. Имам въпрос към него. Е, добре, питайте. Нека да му задам. Страшно много го уважавам и смятам, че това е един от перспективните политици в България. Смятам, че когато коментираме промяна на конституцията в Македония, трябва да кажем на българските граждани следното. Така наречения устав от нас, Република Северна Македония, българите трябва да се запишат като държавнотворен народ, а не като малцинство. Благодаря ви. Това щях да попитам. Това трябва да е нашето условие. Естествено. Благодаря за разговора.